Сега почваш пак да изкарваш някакви неща, такива, дето, нали? Аз казвам истината. Десет ля. Basic, basic. Ну, погоди, встретиться еще наши пути. Я играю на гармошке, улица Сан-Антон. Приятели, в новият брой на предаването Модна фиеста с автор и водещ Мариана Аршева ще ви покажем певицата Ивена, която се завръща на музикалната сцена след раждането на дъщеричката си. В първото си интервю Ивена говори за предстоящите празници, за дъщеричката Мериан, за семейството, за приятелствата в музикалния бранш и живота. Всичко това само в събота, 16:30, с повторение в неделя. Модна фиеста.